Окей. Снима ли? Ударете един лайк и нека да започваме. Не забравяйте хора, лайк, субскрайб и пишете долу в коментарите. So funny, girl. Кое колело е по-хубаво? Какво говоря, бе, брат? И го снимам да я. Нищо. Говоря си сам с камерата. Nice. Снимаш? Да, бе, снимам това. Имаш връзката ти там. Yes. През локвата. През локвата. Да. Видео вече снимам. Багато смених камера. Гледайте сега, пуш, значи като биете пуш, ръката ви съдът е така. Да. О, ето, виждате? А когато искате през главата, значи е така. Гитате го през главата и от тук е тази ръка с часовника, го удряте. А моите е един много як удар и бате в главата. Не знам от тук е едно нещо като пуш, ще го удряте. От тук и в главата. И в главата. Това е. Така. Сега най-яката. Целица Бога. Ако си най-яките драгове в България, това е най-якия, това е на второ място. Майка така. Магма, гума, континентал, това е пак магма, слънце. Не силно. Моята силно. Ето да не. Магма задна, предна магма. Рамка задна и добрата, това се знае. Спирачка, предна Деоре, задна Търпонска. Педалите Стамбуле, еклички. Водача Кокс. Това е много катижа. Е така си шега си. Пата много ще се смеша. Само педалите са един напред. Това не е гуси. Вилката, че е тук седалката е кално. Така се чисти къс. Абе, това после ще го правиш, айде. Къде бе? Какво ще пускаме сега? Бате нова акаунт, човек. Какво ще пускаме? Не, ето тут я пише. А, как го нямаше, бе, бате? Ти утлици. Имаше го тъпък. Оксел. Че има 30 ля. Оксел ти боли. Кое? Оксел? Може... А? Да. English.
Сега кой ще качва? Ако тройка, няма смисъл. Не, бе, тройка ще пора. Ама сега ти трябва да си пора, чакай. Ама чакай, готов. Тръгваш ли направо? Добре, айде, давай. Давай по-бързо. Какво ще пускаме? Добре, до сега се го пускала, да, най. Гап? Чакай, за гап и аз трябва да засиля. Айде, скочи трансфер, айде. Ще скочи трансфер. Ще скачиш трансфера ли, бе? Буци. Ама колко ще засилваш? Това е гап, а другото е трансфер на гапа. И като трансфер на това, другото е гап. Значи скока е гап, а това до него е трансфер. Защото е същия скок, ама друго място скача, ари давай. Засилва е по-хубаво. Бе, бутна. Бате, ще се удари, бе. Нищо, за малко се удари, бе. Защото аз трансфера и... Значи, за тройка, засилвам тук. Тя е много малка, ти си. Да, ма ще ме. Фейка, бате. Не се скачам са. Оп! Още такова. И на тези скоки ще надъхвай. Просто ги газиш едно. Защото ако дръпнеш ли, ще паднеш на следващото. И... Не бе, ти малките ли, бе? Не бе, давай. Бате, аз ги скачих с заключена вилка.
Ей, сега спря духа, давай дигай назад. Давай, бе! Айде, давай! Ей, справи се малко! Гошо!